Хайде, тате, давай. Да, бе, айде, давайте. Ама, вие нали се возите? Айде, возете се. Браво, бе, тате. Браво на детето. Браво, бе, тате. Браво на детето. Обаче хареса ли? Така ли? Още ли ще се возиш? Скоро ще видя. Ще вземеш колата да се стигнем колата. Чакайте ме страх. Ай, Тори, но Б3. Б2, ми. Леле, тате, ми ти си готова за колело, бе? Тате ще отиде тази седмица, ще ти купи едно колело. Уху! Браво, тате! Айде, браво на детето. Браво! Дай целувка! Дай целувка на камерата!